отложиха избора на председател на 49-то Народно събрание за 19 април. Минути преди повторното гласуване, лидерите на политическите сили с ексклузивен коментар за телевизия БАЦ. Пътна полиция ще извърши широколентови проверки в няколко обекта на Българската петролна и газова асоциация. Проверките са част от кампанията «С бистър ум зад вулана». Благодатният огън в събота вечер ще достигне до всеки храм в общината. В това увери иконом Павел Милушев, архиерейски наместник. Велики четвъртък е. Това е най-важният ден от Страстната седмица. В християнската традиция този ден от седмицата е възпоменание на Тайната вечеря на Божия Син. Предпразнично настроение с концерта «Шарен червен Великден» и работилничка за боядисване на яйца зарадваха днес петричани.